Ти не си излева в спането. Знам, че вероятно точно това си казал тихо, може би в 2 сутринта, докато гледаш тавана. Какво ми има? Защо аз не мога просто да заспя като нормален човек? И докато се чудиш какво не ти е наред, искам да откриеш нещо, което ще ти спести години самообвинение. Няма нищо счупено в характера ти. Има нещо претоварено в нервната ти система. И разликата между тези две неща е огромна. Казвам се Георги, магистър фармацевт, 7 години клинични изследвания в фармацевтичната индустрия. И ще ти кажа нещо, което не чуваш достатъчно често от лекар. Проблемът не е от теб, а е в системата, която не е получила това, от което се нуждае. Ако си лягаш изморен, но умът ти не спира, ако заспиваш, но се събуждаш в 3, в 4 сутринта и вече не можеш да заспиш отново, ако се чувстваш на ръба през целия ден, дори когато нищо конкретно не се е случило, вероятно вече дълбоко усещаш, че това не е лош навик. Просто никой досега не ти е обяснил какво точно се случва вътре. Между другото, точно този въпрос го обсъждахме тази седмица в безплатната Telegram група. Някой написа почти същото, което тепърво ще ти обясня, и там влизам в детайли, които тук нямам време да покрия. Линкът е в описанието. А сега да видим какво наистина се случва. Нервната ти система има два основни режима. Симпатиковият режим, бий се или бягай, който те държи на щрек, буден, реактивен. И парасимпатиковият, режимът почивка и възстановяване, който тялото ти всъщност заспива дълбоко, храносмива спокойно и регенерира. Проблемът на съвременния живот е прост. Повечето хора живеят по 12-14 часа на ден в симпатиков режим. Работа, известия, срокове, тревоги и очакват тялото да превключи мигновено в 23, само защото са легнали в леглото. Забелязал ли си, че лягаш, а умът ти продължава да върти разговори от деня? Задачи за утре, неща, които не си свършил. Това не е воля. Това е нервна система, която просто не е получила сигнал да превключи. Колкото повече часове прекарваш в режим на постоянна бдителност през деня, толкова по-трудно е за тялото да намери изхода от него през нощта. Ето защо е важно да разбереш точния механизъм, а не просто да си кажеш стресиран съм. Когато нервната система е хронично в симпатиков режим, надбъбречните жлези поддържат кортизола изкуствено висок дори вечер. А кортизолът и мелатонинът работят на една и съща везна. Когато единият е високо, другият физически няма шанс да се вдигне достатъчно. И по интересен начин ще откриеш нещо важно. Хората, които заспиват веднага, щом легнат, почти винаги имат нервна система, която реално е превключила режима си на почивка вечер. Не просто са изморени физически. Затова умората сама по себе си не решава нищо. Може да бъдеш изтощен, пак да не заспиш, защото умората е физическа, а проблемът е в нервния сигнал. Ако този тип обяснения ти помагат да мислиш по-ясно за здравето си, абонирай се за канала. Сега нека адресирам нещо директно, защото знам, че вече си опитвал различни неща. Чай от лайка, валериана може би. Помага леко на парасимпатиковата система, но е твърде слаб сигнал за нервната система, която е била в пълна бдителност 14 часа. Скролване в телефона до заспиване прави точно обратното. Синята светлина и постоянните нови стимули държат симпатиковата система активна точно когато трябва да намали своята активност. Чаша вино дава усещане за отпускане, но нарушава архитектурата на съня по-късно през нощта. Затова много хора с алкохол заспиват бързо, но се събуждат 2, 3, 4 сутринта. Забелязал ли си точно този модел? Бързо заспиване, но събуждане посред нощ. Това не е случайно, а е директен резултат от механизма, който току-що обясних. Помниш ли какво казах в началото? Не си излява в спането. Ето защо. Пробвало си решение за симптома, докато проблемът е в самия сигнал на нервната система. Значи ако проблемът е сигнал, а не воля, какво всъщност помага? Добър въпрос. Нещо, което директно съобщава на нервната система, вече е безопасно да намалиш бдителността, не маскира симптома, а участва в самия сигнал. Точно за това обяснението на механизма е по-важно от всякакъв конкретен съвет, който бих ти дал за 30 секунди. Защото, щом разбереш сигнала, разбираш и защо някои неща работят, а други не. По-рано или по-късно, щом спреш да се бориш с симптома и започнеш да работиш с реалния сигнал на нервната система, ще забележиш разликата. Не изведнъж, но стабилно, седмица след седмица. Значи да го кажем ясно отново. Не си излява в спането, нервната ти система е прекарала целия ден в режим на бдителност и не е получила сигнал да превключи. Това не е характер, а е физиология. И физиологията може да се разбере, а веднъж разбрана може да се адресира и да направиш нещо по въпроса. Дълбоко вътре вероятно вече го усещаш точно така. Просто сега имаш думите и механизма за самото усещане. Тази седмица в безплатната Telegram група отговорих точно на такъв въпрос по-подробно. Какво точно да правиш вечер, за да помогнеш на нервната си система да превключи наистина. Ако искаш конкретика, а не само механизма, там е мястото. Линкът е в описанието. Влез, задай въпрос, ще ти отговоря лично.
До следващия път.